Вярата е нещо, което крепи всеки един от нас. Казвам ви го, защото се намираме на място, свързано с нея. Това е ателие за икони. Показаха ни и как се правят иконите. Има 3 начина. Първо на плат се скицира образа. Нанасят се тъмните цветове, а след това по-светлите. Най-накрая се оформят елементите. Намазва се слепило и се залепят парченца злато. Паното се залепва върху дърво. Боите са от естествен произход. Накрая се добавя патина, за да се постигне ефектът иконата да изглежда по-стара. При този начин всичко се прави на ръка и естествено иконите са най-скъпи. Вторият вариант е фабричен. Отново се рисува с бои, но това го прави машина върху платното. После отново се прикрепя към дървото. Иконите също са изключително красиви, но са по-евтини. При последният вариант и най-евтиният, иконата се отпечатва на хартия и се прикрепя към дървото. Всички икони, независимо от начина на изработка и цената, имат сертификат за качество. Цените им са от 1 до 100 евро. Най-популярната икона за района е Богородица с младенеца и неувяхващата роза, чието оригинал се пази във Великият метеор. Loma